Добро утро! Тръгвам на поредното приключение за Гърция. Времето е слънчево. Очаквам неприятни високи температури в Гърция. Ще пробвам някои от маршрутите на ТЕТ. Ще пробвам и някои мои измишльотини. И да се върнем живи и здрави. Часът е 7 без 20. И така. И потегляме. Очакваме приятно пътуване, без някакви норми и без някакви твърди планове. Мисля просто да се забавлявам. Сам съм и трябва да се наложа ограничение на адреналина, за да се върна жив и здрав при семейството си. Температурата е около 12 градуса, бързо ще се покачи. В България температурите са приятни, 26-28 градуса, в Гърция ще е страшно. Дано горе в планините им да бъде прохладно, защото в противен случай ще бъде много тежко. Два участника на ТЕТ Криз, планината Олимп. Добро утро! Пореден ден. Жегата е много сериозна. Тръгвам в планината. Дано всичко да е наред. Идеята ми е да покарам днеска в секция 10. Когато приключа с нея днеска или утре, ще се прехвърля на секция 7 към Олимп. Стартираме денят с това прекрасно място, наречено вулканизатор и проблем на задна гума. Още вчера усетих, че танцува мотора и се оказа, че е под една атмосфера гумата. Сега ще разглобим и така ще вляза в планината. Това е пътят ми, в който трябва да се кача. Ето това там. Влязахме в секция 10. Така. Тук е защо направо, като тук мога да мина, но така е трака. Ето с провалта и хълки-дики. Трябва да внимавам, защото има остри камъни в пръста забити, иначе грунда е добър, прахоляк. Добре, че не изпуснах гумите. Писъчливо. Отивам там горе, докъдето успея. И това е зад гърба ми. Пясък. Пътят е до тук.
това е стръмната част, леката част. Трябва да опитаме Немо. Това беше на Немо закачката. Да, доста остри камъни има, затова съм и по-внимателен. Пясък, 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 пясък. Първият турист, който срещнахме, обаче има и втори. Оставям ги за романтична среща. И както винаги има и кибик трети. Ето и четвърта костенурка. Преди по-малко от 10 минути бях ето там долу на брега на морето. Вече съм тук горе. И продължаваме. Тук е насипан камък, който е плаващ и буксуваме, но мотора си върви, гумата е чудесна за момента. Защо влязах чак тук, не знам. Опитвам се да поддържам скорост около 50. Не си позволявам повече, защото казах, сам съм. Едно странно място. Висят туби, дрехи, бутилки. „20 минути от Аспровалта до тука. Да, тук. За сега пътищата са прекрасни. Ако сме поне двама, скоростта ще бъде над 70. Добро утро, планината Олимп. Отивам към 7-ма секция на ТЕД Гърция и качване в планината, докъдето успея. Дано времето е с мене.
Валиско. Hello. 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 Красавица си ти. За съжаление, пътят нагоре е пропаднал и не се минава. Опитахме. Вероятно звукът нагоре ще бъде лош. Изгубих си до напренчето на микрофона. В момента съм на 1200 метра, трябва да скача над 2000. Нямам идея точно колко е, като скача ще ви кажа. Пътя е поносим. Дано не завали, защото ще стане мазало. Лигава кал ще стане. Ето го пътя горе, къде се вижда. Там трябва да се кача. До тук беше. Любимите завои с насипани на трошелени камъни. Мога да дам повече газ, камъните са остри. Наклонът стана все по-голям. – 1900 метра. Ще опитвам още нагоре. Езерото, пътя по който се качвам. – 2300 метра вече. Това отсреща трябва да е връх с Колио, с снега. Разбира се, до него няма как да се кача. Трябва ми скорост, а не смея заради острите камъни. Трябва ми скорост. Как ще се спускам? Не знам. Но гледките са зашеметяващи.
елени. Еленчета ли? Какво е? Диви кози, елени. Пълно е с елени. Yes! Yes! Това е целта ми. Почивка и обратно надолу. Така, това е заслон за туристи. Погледнете хората какво са изградили и как го съхраняват. И Nemo, this is for you. Не виждам много мотористи тук. Да. Джипове да. Мотористи не виждам нито един. Освен Nemo. Започвам с това, че вътре е чисто. Легла в изобилие с одеяла, маси пейки, камина. Дано се вижда. Всеки е оставил някакви продукти. И тук може да се приспи без никакви проблеми. Сега ще ви покажа за какво са соларните панели. И в едната, и в другата хижа има осветление. Забележете, работещи радиостанции. Работещи радиостанции. Кой беше казал: абе, карате ли ги тия мотори, бе? Карате ли ги? – 2465 метра по GPS. Айде, Божията воля. Спускането ще е бавно и мъчително, но трябва да го направя безопасно.
Теди, ето за тебе. Забравих горе от високото. Ето тук камъче от Олимп. Карате ли ги тези мотори, бе, хора? Карате ли ги? Ето оттам слизам. Лек опит за летене. Пак като погледна и почвам да лъкатуша. Наклонът е такъв, че ускорява на първа. Много е, над 40 градуса вероятно в тая отсечка. За да е по-интересно, има и повече камъни. Хоп, хоп, хоп. Айде, дайте път. Благодаря. Thank you. Бях горе. Горе. Не това. Оттатъчното по-горе. Успях. Успях. Благодаря на Господ, че ми даде този шанс да видя отново красотя. ...36 градуса. Ей, браво! Каква работа имам там? На 35, 6, 7 градуса, когато има това. Засадено е. Място за отдих. Водата е невероятно вкусна. Малко е дъждовно.
спрях, за да смажа веригата и да си напълня изворна вода и да покажа възхищението си към местното население, което прави това. Ето, Бринковите чешми. Възстановено, красиво, чисто. Място за празници, пикник. Чисто. Такива са хората в планината, такива са хората в Родопите. Това беше моето кратко приключение в Гърция по някои от маршрутите на ТЕД и основна цел планината Олимп. По-точно изкачване на 2400 метра до заслонът Христакис под връх Митикас, най-високият в планината. Щастлив съм, че изпълних и тази моя мечта.